Добър вечер, уважаеми зрители! Аз съм вашия любим телевизионен водещ, а вие сте специалното издание на Music Idol в петък вечер. Колега, мила моя скъпа Лупо, драги ми Цайс, Карл Цайс. Да. Румениге. Искам да ти направя един комплимент. Във всички епизоди на Music Idol до сега ти ме впечатляваш със своя професионализъм на водещ. Само се чуя за едно единствено нещо. Кажи. Как е възможно такъв късокрак, трътлест, средно неинтелигентен младеж като теб да се справя толкова добре с воденето на шоу програми? Много е просто чеснова глава. Чеснова не е смисъл, че смърдиш, а че ти е тумбеста главата като на пътладжан. Ето тогава ще не кажа пътладжанена глава. Пътладжанена глава, много просто пътладжанена глава с огромна гуша и къс-врат. Ма това за пътладжан е много добре. Да. Аз постоянно се срещам с други световно известни телевизионни водещи и от тях се уча на професионализъм. Например, от Къци Овцаров съм научил хитри словесни каламбури и палави шегички. От професор Юлиан Вучков съм взел деликатното намесване на очилата и елегантното поплюване към камерата. А от Марта Вачкова съм се научил как да изпълвам собен телевизионния екран, така че дори стар телевизор Опера да изглежда като широко обективна плазма, когато аз съм в него. Широко екранна израза, когато широко телевизор, широко обектив е друго. Да, колегата искаше да каже широко екранна плазма. Грешка. Така е. Малките винаги се учат от големите. И нашите млади кандидат идоли също не правят изключение. Тази вечер ще видите как тримата полуфиналисти в Music Idol и другите 9 вече отпаднали техни колеги се срещнаха с великите музиканти от INXS, за да видят какво е да си истинска звезда. INXS и оркестър Кристали едно и също ли?